И защо се включих в инициативния комитет на господин Николай Шушков? Първо, защото той е единственият кмет, който до сега ни е канил като представители на неправителствена организация. И това за мен беше много показателно, защото смятам, че ако той бъде избран за кмет, ще работи с неправителствения сектор. А това е инициативата, гражданската инициатива, и смятам, че ние ще бъдем един добър коректив за работата на бъдещия кмет. Другото, което за мен е много важно, той има административен капацитет. Един човек, който управлява толкова институции, нали, трябва да надгражда, да знае какво има и как се работи с тях. Другото, много важно, той има и организационен опит. Бил е областен управител, между другото, отварям една скоба. Той много ни помогна за бързото преминаване на граничния пункт Кулата, след като направи една среща с господин Караманли. И проблема за Кулата, защото за нас това е бизнес, туристическите агенции естествено с това се изхранват. Единственият проблем е сега, докато се стигне на граничния пункт. И най-важното за мен той има много стабилен бизнес, който в годините стои добре. И другото, което е много важно за мен до сега, докато не го номинираха за кмет, аз не бях чула каквито и да е компромати или обвинения срещу него. Така че това са основните неща, които мен лично, съгласувано с членовете на движение Ние жените, ни провокирахме да подкрепим кандидатурата на господин Шушков. И още нещо, моля ви, уважаеми, каня ви утре от името на инициативния комитет от 18 часа в пространството между Регионален исторически музей и Младежки дом за откриване на предизборната кампания на господин Шушков. Благодаря ви.